Тодор и Мелинда, добре дошли в Море от любов. Как се чувствате тук след гласът на България? Много добре. Супер. Супер. И идеята, с която ни потърсихте е... Да направим Море от любов на Миро. На Миро? Да. Защо точно в този момент? Ами, може би защото след гласа на България искаме да му кажем благодаря за всичко, което направи за нас. По какъв начин ви подкрепеше, докато участвахте в формата Гласът на България? Даваше ли ви вяра и увереност в бъдещето? Окуражаваше ли ви за това, което ви предстои след като излезете от формата? Защото тъжната истина е, че много често формата свършва и с това приключва и съдбата, бляскавата съдба на участниците в него. Той това не спираше да ни го повтаря през цялото време. Какво ви казваше? Ами, че от нас зависи как ще се развият нещата за в бъдеще, за всеки един от нас по-отделно. Че трябва да бъдем умни, внимателни и работливи. Всъщност, той направи нещо много конкретно, за да се погрижи за музикалната ви кариера от тук насетне. Той направи един клуб, в който вие сте главни действащи лица. И може би точно това ви е изпълнил с ентусиазъм да изберете сегашния момент, да му кажете едно голямо благодаря, едно голямо обичам те. Така ли е? Така, Да, така. Кои качества на Миро като човек бихте искали да попиете в контакт с него? Той е събирателен образ от много неща. В себе си има много енергия. Той прелива от енергия във всеки един момент от денонощието, което е... не знам как издържа, но много ентусиазиран винаги. Винаги много позитивен. Много е честен. Много е работлив. И много любвеобилен. Това са нещата в него, които наистина ме карат да го обичам. Мисля, че ние споделяме нейните Да, абсолютно. виждания. Да. Той е един истински професионалист. И много добър човек. Да. И вече приятел. И вече приятел. Виждали ли сте го тъжен? Ами, Да. той... Да. Виждали сме го тъжен, обаче той умее да го прикрива по някакъв начин. Посеща се, но... Това, аз смятам, че това понякога прикрива пред публиката, но отзад вече при нас не. Просто, може би, смята, че тъжните емоции не трябва да ги показва на хората, той трябва да ги забавлява, не да ги... А какви неща го натъжават? Честно. Често пъти, може би, несправедливото отношение, по принцип, несправедливите отношения, може би, между хората. Грубостта, нетолерантността. Сега искам да ви помоля всеки от вас с по едно изречение да опише Миро накратко. Мирослав е? Много държи на хората около него. Той е страхотен човек и каквото може винаги ще помогне. Това е, което мога да кажа за Миро. Миро е малко голямо дете чудо. Миро е едно прекрасно същество с огромно сърце и много енергия и любов за раздаване. Много съм благодарен на Миро, защото... Първо, защото го срещнах, имах възможността да се докосна до човек като него, до артист като него, до творец като него и най-вече за приятелството му. Защото стоя зад мен през цялото време на шоуто, ме подкрепеше и сега извън него вече продължава да ме подкрепя. Защото е един от малкото хора на голямата сцена, които се държат с други, такива като нас, които те първа навлизат в бизнеса, като наравно с тях и за това, че ни предава неговия опит наготово. Ние трябва да го издържи, да извървим този път по принцип, а той всичко това ни го поднася. Много щедро и благородно от негова страна. Да, така е. Миро не е и никога няма да бъде какъв. Такъв егоист. какъвто... И егоист, да. Да. Такъв какъвто много хора го изкарват, но всъщност не знаят нищо за него. Нека посрещнем сега в студиото на Море от любов Мелинда, Севинч, Тодор и Дон Бастон. Dreaming of a white Christmas.
of a white Christmas. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Now, ladies and gentlemen, our king. The sleigh bells sing song. All right, dreaming of a white Christmas. With every Christmas card I write, may your day Севинчи, Мелинда, Тодор и Дон Бастон, добре дошли в студиото на Море от любов, момичета. Здравейте, весели празници. Благодаря ти, Тодоре. Здравей, добре дошъл. Благодаря. Дон Бастон или Коцето, заповядайте всички, разполагайте се в нашото студио. Така, прекрасно изпълнение, чудесна коледна атмосфера. Много ми хареса това, което направихте в студиото на Море от любов преди малко. Истината е, че Дон Бастон отсъстваше от нашия разговор, нашия предварителен разговор. Това беше и причината той да поеме основната музикална инициатива днес. Къде беше ти, докато ние снимахме разговора за Миро? Ами бях в чужбина на един фестивал в Прага с един хор вокален и всичко мина прекрасно и за жалост не успях да заснема видеото, иначе имах голямо желание. Разбира се, ти си част от цялата тази любов към Миро, която строи днес в нашото студио. Разкажи ми малко повече за себе си. Откъде си ти, какво си завършил, какво правиш в момента, освен заниманията около музиката? Ами, аз съм от Добрич, откъдето е Миро. И е едно голямо съвпадение, че така... И си допаднахме като личности. А как се запознахте? От Добрич ли се познавате или тук в София стана? Ами, принципно майка ми го познава от Добрич. Аз като малък съм го виждал, защото са идвал е у нас. Обаче иначе нямах никакъв спомен за него. Даже един път се бяхме видяли преди няколко месеца и той вика, колко са пораснали, викам, откъде пък го познавам този човек, нали? Той те помни, ти не го помниш? Да. Е, как може? Нещо преувеличавате, Дон Бастон. Абе, той помни повече, отколкото изглежда. Той така вика, той вика, че помни като слон. Ако все пак беше част от посланието към Миро, какво щеше да му кажеш? Ами, честно казано, ще му пожелая, каквото му пожелавам почти всеки ден, Бог да е с него, да има много любов в живота му. А пък сега специално за Коледа да има една прекрасна бяла Коледа. Дай Боже, на всички наши зрители също. BTV Lady.